Всички ме гледат, тъй като аз съм с белезници арестант. Гледат на червени и прочее. След това разбрах, че това са подбрани проститутки. За тия ли момчета става въпрос? Познавам ги, той един е много прост. Разполага с лични телефони, на времето ми взе всичките жетони. Тихо чета ти гъда баскетбол, купил съм на жената и карелия без бандерол. Палава е и обича облегалки гола. Чайче си харесахени сандалки в мола. Лека по лека и нещата си отиват към бой. А ти за какво ме излага, че каен е твой? Не ще го взимам на пешо калибрата, ама той ми обяви е бати цифрата. И какво е то твое, не ще да те пипа? Ела Мацо, много ти е хубав клипа. Кажи на плажа, къде ти влиза пясък. Аре да произведеме новини за блясък. Как не мога да се похваля, какво се случи? Ще се разчуем, много грубо ще се получи. Да не стане да ми пратят призовка. Ще ти уредим тройка с устата и совка. Много са се разгонили в твоето село. Ело в хотело да те черпа нещо. Тя ми вика: пия само бело вино, пич. вземи я селкато, ела на какао пич. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка, каква ми цирка. Колко бързо пораснаха рогата. Да, една цигара ще теба от звездата. Леле, какво стана? Кажи какво стана? Копеле, какво стана? Кажи какво стана? Нема кинти, нема кинти. Скоро нема да си взимам Бентли. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка, каква ми цирка. Колко бързо пораснаха рогата. Да, една цигара ще теба от звездата. Леле, какво стана? Кажи какво стана? Копеле, какво стана? Кажи какво стана? Нема кинти, нема кинти. Скоро нема да си взимам Бентли. Тиха музика и малък Джеймсън, Владо Кузов и Майкъл Джексън. Госпожо, пази си детето, защото съм от агенция за крила на топето. Моя фен ме пита какво е щастие. Шефа на клуба ми вика: Галя с вас ли е? Не бе, аз да знам да взимам ли четвърта стая. Кажете ми честно, поне бахте ли я тая? Бански, механик, карамски, смацки, дреболи, покасапски, На село ми показаха карате, на обена ми пуснаха челентановате. Ще се възползваме ли от абитуриентката? Викни я да й оформиме оценката. Иска да види малкия пораснал. Сигурно пак се е скарала с някой даскал. И какво е това, какво пак ли е в командировка? Живота си е бал майката, брато. Море от любов или лекто. Ело, кенефа да ми пееш 3 в 1. Ако искаш, мога направим едно моренце. Аре, звънни утре нещо кафенце. Лапай го леко, защото е известен. Мани го неговия, моя е Несле. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка, каква ми цирка. Колко бързо пораснаха рогата. Да, една цигара ще теба от звездата. Леле, какво стана? Кажи какво стана? Копеле, какво стана? Кажи какво стана? Нема кинти, нема кинти. Скоро нема да си взимам Бентли. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка, каква ми цирка. Колко бързо пораснаха рогата. Да, една цигара ще теба от звездата. Леле, какво стана? Кажи какво стана? Копеле, какво стана? Кажи какво стана? Нема кинти, нема кинти. Скоро нема да си взимам Бентли. Много като тебе вече плакаха.